Бавно. Искам и аз да гледам как снима. И после ще го пратиш на мама ли? Бързо назад, бягай. Леле, леле. Дай надясно. Връщи назад. Верно ли? Що? Какво се намокри? Не знам, той потъната ли. Откъде? Я го пусна пак. А сервото работи? Не. Я го гасни малко да ви има отдолу това. Обърни. Батерията? Батерията е суха, той до тук се наби. Значи контролера да изгоря. То контролера трябва по-високо да го сложи според мен. Няма къде. Някъде е тук горе. Сеща се? Под кабината. Защото тук е ниско долу. Не, мамичка. Сензорен ли? Да. А сензора сложил ли си го? Не. Тата, може ли да заредиш батерията на колата? Я го помириши дали мирише на това. Няма, той вече ни пуши ни нищо. Не го усещам. Но е мокър целия. Не. Това си апаратурата. Чакай, приемника къде беше? Може приемника да ти е мокър. Точно, този приемник е тук отдолу, зад контролера и може от него да е проблем. От него е проблема, да. Хайде да го изслушаме. Да. О! Къде сте го носите? Дали, мокри ли сте краката? А? Вътре, мокри ли е чорап? А, Дали?